И така, май на 82 епизод, видях си какво стана на 81 епизод, направих над 1000 евро. Задно салото бях останали 991,55 евро. Бях в Quickspin, 55 цента въртнах на 11 линии на Red Cup, на 5 цента на линията в Endorphin. Лики бяха там, да ги закръгва. И мислих пак Quickspin, ама нещо мисля, че днес Quickspin ще ми направи яко задно салото, ще ги вземете едва бона. Викам, ай ще влезна в Red Tiger. Legend of Athen. Legend, или как се чете това на английско, да го знам. Майната му. Така, това са те останали ти 991 евро от 2050 евро общо, което съм вкарал днеска. Ще въртна само един път на 1 евро, да ги закръгва на 990. Тука някакви джакподи, макподи, глупси, щуроти. Това са 99 въртки, ама тя така иначе яде печалба. Мятаме на 10 евро. Правя автомат 100 въртки. Не. Къде е автомата, бе? Момент само. Аз съм кьора в хоста, на. Не, бе. Е? Чакайте малко, че направо зацепих. Това автомат ли? Ма пише ли въртки ти, а? Не, това е бързо спиране. Чакай. Тук трябва да натисна, да. Не, това е за печалба ти. Мале, нещо блокирах, бе. Какво стана, бе? Чакай малко, бе. Плей. Офего е аутоплей, майко. А, просто маса ми е. Фум, ми стана всичко шарено пред очите, направо не знам. 100 въртки са. Айде дано поне избите 2050 евро, да съм 0 на 0. Не съм играл, не знам какво трябва да е, сигурно има безплатни въртки. Можеш и да видим, ама не, да го оставим на изненада. Трябва да ми яде с този джакпот. Какво ще ядеш? По 3. Ол да явно умножава по 3. Тая муха продължава тук да ме дразни. От предния епизод все още. И добре, тая поне плаща. Оная Токио гол ли какво беше направо. Си ма едеш, ама зверство. И да дадеш 3 джакпота, на кой му пука, освен на мен? Няма, Quickspin, днеска нещо не ми се виждат. Викам, нищо няма да кажа, сега ще го изцепи. Сега момента да кажа, който не се абонира за канала, моля да се абонирате, бля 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 бля. И така нататък. Казах се репертуар. Ого! Yes! Колко пари е това? Това е добър символ, ле. Мегалин! Давай, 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 давай! 2050 евро трябва да направя баланс. Да съм 0 на 0. 3x. Ще ги мини, не? Добре. Сега мога да, сигурно мога да скипна, ама искам такова. Тареден, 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 тареден. 70. Дай 100x и експеримент е успешен. 72,2. Добре, добре. Идеално. Ако дадеш още една-две такива линии, въобще няма да се разсърда. Никак даже. Къде ми ти баланса? Там говори 1520 евро. Вече и 10. Тредем, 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 тредем. Давай, такива. Няма проблем.
Чао, бе, да има. Сега ако вкара едни безплатни въртки, ще стане супер. Тук те джакпотове за някакви минути остават. Явно да падне това 18 минути. Въобще няма го гледам от 80 евро. Я са падни на мен и я не. Аз както играя на 10 евро, то това са 8 въртки. Пак някакъв биткоин даде, я да видим. 16,5 текс идеално. Аз защото се загледах джакпота и... Те... Как се казваш това е едно време, къде са свирили, бе. Чай, че в устата ми е амфора, ама не е амфора. Амфора ли беше това? Амфората не беше ли нещо друго? Май амфора беше, или? Както да не знам. Нещо, не мога да се сета. Да, бе, амфора май, че беше това. Нещо ми става. Мисля за колко работа ме чака и как трябва да почна да я върша след малко. Мале, цял ден, това е цял ден сник. Бре. Той експеримент е 100% успешен, защото остават още 39 въртки. 100% успешен. С къв успех ще е, не знам, но е 100% успешен. Сега стана 30 вратки, ще ги сметна за бързо. Горе-долу, каква печалба ще яде. Така. А, дай, браво! Браво! И това трябва да е биткоин. Колко е това сега? Айде да скипни се за 273, идеално. Значи към 500 евро горе-долу би трябвало да ме изби. Но да не забравяме, има още 24-23 врътки. Един бонус, ако дадеш, си златна направо. Няма друга като теб. Добре, този експеримент е успешен. Дали се върна на Quickspin, дали ще остана се на Red Tiger, ще видя. Ще ви направи 83-ти епизод да си имате загледане днеска. Като имате време. И после аз ще го мисля. Може да сменя и провайдъра, защото те Red Tiger по принцип не са от най-дашните. Или да направя един експеримент. Чай да ви как ще финишира. Може да я пусна 50 вратки на 20 евро, ако има 20 евро. Може да остана на тая. Заради джакпот 80 евро. Дай ям такова. Браво, ме. Това добро ли? Колко пари е това? Биткоин казах. И идеално 36 секс. Айде, жена ми се събуди. Чакай малко. Маркирано как прочетено. Добре. Не, тогава няма да правя, защото сега трябва да говоря с жена ми. Ще звънне и ще прецака видеото. Мал се избих горе-долу, бе. Идеален съм, бе. Red Tiger да даде въздух. Айде, дай ми 2050 евро, съм 0 на 0. Тая вратка, бонус. Нямаш. Добре. Чакай, закръгвам ги. До колко? До 1800. Идеално стана тук. Дади кръвчица за игра. Дайде. И има ли такава аса горе? Не.
Добре. Да, пчел, бе, нека да ни дава. Два бона можеш ли да ме направиш? 50 евро майната ни. Да, да, тая ми хареса. Legends of Athen. Леко беше. Айде последна. Чакай малко. Те 3 евро. Къде беше това? Един път на двойката. Сега да не ги ядеш на две. За малко. Макар че нямаше да се разсърда и на две да ми ги яде. Добре. 1,8. 250 евро съм вътре от този експеримент за в момента. Ще видя на кой провайдър ще е следващото. Сега ще звъна на жена ми, се разберем. Това беше 82-я епизод. Който не се абонира за канала, моля абонирайте се. Айде, чао-чао.